Знам как се чувстваш. Нещата не са приключили. Системата отмъщава. Значи не всичко, което се случи, е било напразно. Не. Отнех ти всичко. Когато няма какво да губиш, няма страхове. Аз допуснах една единствена грешка. Великата ви партия ми отне всичко. Ти си виновен. Марко, аз не съм против тебе. Те убиха семейството ми. Ти ми говориш за държавата. Дреми ми за тая държава. Не забравяй, че аз съм министър-председател. Съм недосегаем. Той беше пешка в партийния шах. Стоилов, ако тази вечер бъдеш лоялен към властта, ще станеш част от нея. Системата е наша. Имам задача за теб. Този път без грешки. Я виж какви убийства. Политиката има само една правилна страна и това е страната на парите. Значи всичко е било заради отмъщение, така ли? Ще ми се да се бяхме срещнали в друго време. Задкулисието не ме влече. Задкулисието. Това задкулисие, както ти го наричаш, носи власт. Стреляй! Кой те изпрати за последен път, те питам? Аз съм виновен. Ник е открил една схема за източване на държавни пари. И е уличил Марко. Каде още не е, ма ще го уличи. И Марко сега иска да го убие. Цената на властта се оказа твърде висока за мен. Направя ги премиери